Днес е неделя, а биткоин се търгува за около 117 800 долара. Нека да видим какво ново в света на криптовалутите. Първото, което ми хвана окото днес е, че въпреки рекордните нива на биткоин, интересът от страна на малките инвеститори е доста нисък. Сравнението е с това как хората по света гугълтат Тръмп в деня, след като спечели изборите за президент. Втори. Петър Шиф, известен критик на биткоин, вече се опитва да накара хората да продадат биткоините си и да купят сребро. Наистина, Петър? Защо не и злато, докато сме на темата? Трети. Ако се чудите какво друго се случва в криптосвета, има много новини, от промени в цената на биткоин, до нововъзникналите трендове в областта на блокчейн, DeFi, NFT и регулацията на криптовалутите. Но не се притеснявайте, ще преминем през всичко това заедно. Сиймас Рока, главен изпълнителен директор на Xapo Bank, предупреди, че следващата пазарна падеж на биткоин може да бъде предизвикана органично, а не от едно единствено катастрофално събитие. 5. И накрая DDC Enterprise и Animoca Brands се обърнаха към биткоин като стратегия за управление на техните средства. Очевидно, все повече компании се включват в играта с биткоин. Това е за днес, приятели. Ако ви харесва това, което правим тук, не забравяйте да харесате видеото и да последвате канала.